Мази пълни с над 1,5 метра вода и течове от канализацията доведоха в ромския квартал първо комисия от специалисти, а след това и машините на ВиК. В най-класическия случай е оводняване на фундаментите, води до оводняване на земната основа, която е пропадъчен лоз, което довежда до пропадане вече, до накланяне на самата носеща конструкция на жилищния блок. Колегите отстраниха аварията по мръсната канализация, сточиха водата, кранове имаше спукане, сменихме ги, отстранихме всички течове. И с просто око се вижда как между все повече раздалечените блокове се появяват несиметрични пролуки и напуквания, които могат да бъдат и опасни. Специалистите са категорични, че основната причина за състоянието на блока е лошата грижа от страна на обитателите му. За мен е, може би казано, супер безотговорност на живущите. Да ме извинят така, че говоря с които живеят в блоковете, но ако те бяха го оближвали, нямаше да се получи това нещо. Ромите обаче, някои от които са законно настанени в общинските жилища, а други са се самонастанили, не са съгласни с подобно твърдение. Ние събираме пари, отиваме, се молим втора седмица вече. Значи няма вода от туалетната даже. Ние сме виновни за тази главната тръба, ние сме виновни живущите. Вънка спира да вали, вътре не продължава да вали. Това е да дойдат да видят. Не само тук, а от 2 месеца вода нямаме. След отводняването трябва да се направи обследване и проектиране на укрепителните дейности. Това обаче ще отнеме много време и средства, каквито общината няма. За ТV7 от Силистра, Любомир Добрев.